Всичко започва по изгрев. С аромат на рози. Преди 15 години семейство Ралчеви решили да си направят своя градина тук, в Панагюрище. И двамата нямали понятие от земеделие. Започнали на шега, като аматьори. Да. Аматьори сме в тези производства, но по-важно е човек да е упорит, да е настойчив, да има вяра, защото така се осъществяват всички неща в живота. Всъщност се учихме от грешките си. Започнахме от нулата, нямахме никаква представа от този бизнес. Идеята била на пожарникаря Николай. По време на едно пътуване успял да прилъже жена си да започнат да отглеждат рози, защото те нямат нужда от реклама. А цената на розовото масло достига тази на златото. Понеже колегата Борисов беше взел вече местото за министър-председател и какво да правим, решихме да правим бизнес. Аз имам късмет, не съм толкова работлив, но моята съпруга е уникално работлива и работоспособна. И се получи някаква уникална симбиоза. Аз дам някаква идея, ама как ще стане? Еми, то това е твой проблем и винаги прилъгвам, че е много по-важно да дадеш някаква идея, пък всеки друг може да осъществи. И тя ми вярва, не знам защо. Така се родила розоварната. Двамата са будили една позабравена традиция в Панагюрище. Веселина се захванала с всички проекти. В началото взели машини на старо. Сами обработвали земята си. Но няколко години били на загуба, защото се сблъскали с най-различни измами. Първо при нас дойдоха мошенците от България. Продавали сме масла, работили сме на шлеме, без да си плащат. Значи хората, аматьорите, винаги ги надушват, грубо казано, хората, които имат не много чистоплътни намерения и на техен гръб да спечелят бързо. Приемачеството си е вид творчество и носи много голямо удовлетворение, въпреки че в България специално преминава през много-много трудности. Това е една постоянна борба с институциите, с администрацията, много тежки процедури, много проблеми, много препани камъни по пътя. Но не се отказали. И най-неочаквано дошла помощ, която променила всичко. Европейския съюз. През 2014 година фирмата им спечелила евросредства по програмата за развитие на селските райони. С тях купили втора инсталация за дестилиране и подобрили бизнеса си. Европейския съюз е една възможност да осъществим мечтите си и то да ги осъществим примерно двойно по-бързо, отколкото бихме го направили със собствени средства. Европа, това е една идея. Една идея на просветени хора. Нашият проблем в България е, че ние не допринасяме нищо към тази идея. Ние си живяваме като ние консуматори. И в тая връзка ние получаваме много от Европа. Благодарение на Европа и на помощите, на материалните блага, ние успяваме и се развиваме и същевременно зад нас на хора, на работници, ние разпределяме много по-добре тези блага от държавата. Променили себе си и започнали да променят живота на другите. Така се случило и с тези ученици. Доскоро те познавали розовото масло само по мириса. Сега са дошли да разгледат дестилерията. Вече ще знаят как розата се превръща в масло. Но в градините работата е друга. Тежка. Тук има около 30 работници. Всяка сутрин те са на нивата в 6. Берат и говорят за земята като за нещо свое. Получили са шанс да променят живота си. Това са хора, които нямаха до преди години никакви трудови навици. Не само те. Не искаха по никакъв начин да започнат работа на светло и с трудов договор. Те бяха пристрастени към помощите. За тях най-страшното нещо беше да им спрат помощите. Не можеше да се докопа човек до личната им карта, за да ги назначи. Просто не искаха. Сега обаче всички работници са осигурени. А най-добрият помощник е Янко. Някога си купил първия бус с помощта на Веселина и Николай. Започнал като берач, днес вече е бригадир. Благодарение на трудолюбието си е успял да построи къща за двете си деца. С много труд, с
с много труд. И нямаше никога между мен и тях, нали, никаква лъжа, нито от тяхната страна, нито от моите. Винаги се е работило между нас с честност. Пари, работа, работно време. До сега дано и да е и занапред така. Като седим да говорим с тях, те ми са като по-големи брат и сестра. Не ги чувствам като началници дори. Седим, мога да си говорим общия живот с тях. Този човек е с четвърти клас. През последните няколко години под наше въздействие започна да си доучва и сега вече мисля, че е стигнал до седми клас, ходи вечер на училище. Не само той, между впрочем, доста от нашите работници в момента ходят на училище. Почти всички са с четвърти, пети клас. Децата им ходят на училище. Проверявам им бележниците. Янко е, както казано, един добър човек. И даже неговата мисия е да дава пример. Пример на другите. Така примерът на един заразява други. Раучеви помогнали на Янко и на още няколко семейства да си направят свои градини с рози около Панагюрище. Превърнали ги във фермери. Дали им расът, напътствия, а на някой дори и парче земя, което да обработват. Те ми предложиха за земеделски производител. Аз не имах понятие от това. Не разбирах нещата. Те ми го предложиха това. Документи там... Ако нали не е шефката, Веселинка, ние не можем, аз не мога да се разправям с толкова документи. Парчето земя, то наистина е нещо, което ражда, създава и същевременно те променя и тебе. Докато работиш в него и то работи върху теб. Това парче земя, на която се намираме сега, са първите наши рози. Това парче земя е наследствено на моя съпруг и е свързано с точно тези първи емоции, когато сме идвали тук да гледаме с страх и с интерес дали раса да се е прихванал. Първите обрани рози, те бяха още мънички растения, да дойдем да ги оберем. Първите надежди, първите притеснения, това е историята на нашия бизнес. Казват, че розовото масло струва колкото златото. Но Ралчеви открили нещо по-скъпо. Как първо да помогнат на теб, а после ти да помогнеш на другите. Защото знаят, накрая земята ще даде на всички.